Работата в Kaufland е изключително динамична и всеки ден за мен е ново предизвикателство. Освен динамиката, с която се сблъскваме ежедневно, това, което много ми харесва е екипът, с който работя, тъй като в крайна сметка те са двигателя за това да се случват нещата по начина, по който се случват, а именно възможно най-добрият за компанията. Идвайки от IT сектора, за мен е изключително предизвикателно и интересно да попадна в ритейл сектора. Позитивна съм и съм сигурна, че Kaufland е мястото, където мога да развивам своята кариера и уменията си като професионалист. Избрах Kaufland като работодател, защото е изключително стабилен работодател и немска компания на българския пазар. Самата аз съм учила в Германия, там завърших висшето си образование. През цялото време бях сигурна, че искам да се върна обратно в България. В Kaufland работя вече 12 години. Преди година и половина получих възможността да ръководя сектор в направление снабдяване, а отскоро съм и ръководител на цялото направление. В снабдяване ние сме търговци. Занимаваме се с закупуването на всички над 10 000 материала и услуги, които са необходими за нуждите на нашата компания. Широка и голяма е палитрата ни от търговски теми, над 70, като в това число влиза стелажно оборудване, консумативи, опаковки, но и редица и ключови услуги, като снегопочистване, озеленяване, а и маркетинговите услуги, за които договаряме агенциите. Това, с което се занимавам в отдел снабдяване, е снабдяването на компанията с различни видове консумативи и материали, което налага от мен да бъда в крак с новите тенденции на всякакъв вид нови опаковки, които се предлагат на пазара. Имам възможността да работя с професионалисти от най-различни сфери, през моите колеги от различните отдели и доставчици на най-различни услуги. За да е успешен един наш търговец, са необходими много качества. Но най-вече е необходимо да има хъс за предизвикателства и да има много добри комуникационни умения.